Здравейте! Започва Микрофон и мишка. Предаването за хората и техните компютри. Вие имате ли компютър? Може би на работата. Ако не там, поне вкъщи. Ако и там не сте си купили, тогава в компютърния клуб, но вие със сигурност имате какво да си кажете с компютъра. Какво ще видим в днешния брой на предаването за хората и техните компютри? Най-напред компютърни новини. След това в рубриката Стъпка по стъпка ще ви покажем как да се инсталирате DVD записвачка. Отиваме да помагаме на Калоян Божилов и неговия повреден лаптоп. Това е рубриката Бърза компютърна помощ. След това в рубриката Какво правиш ще ви разкажем как Студио Графити използват компютъра за мастериране, за обработване на звук. Минутите за игри ще ви разкажат за играта Lineage. Има и още интересни неща. Останете с нас. Аз съм Орлин Бориславов. Тази седмица беше купонджийска. Във вторник Hewlett Packard България представиха с артистично шоу новите фотоапарати от серията PhotoSmart. Освен с оригиналния начин на представяне чрез забавни скетчове, изпълнени от млади актьори, фотоапаратите привличат вниманието с приятен дизайн, високи параметри и изненада, сравнително ниска цена. В класа на качествените, но достъпни апарати Hewlett Packard няма да са сами. Там с новите си модели ги срещат миниатюрните и стилни Bank от серията DC-X600, C500 и C800, които са на 8 мегапиксела, както и от утвърдените Samsung Digimac VIS-700. Съвременните фотоапарати снимат не само снимки с високо качество, но и прилично видео, като по този начин могат да ви спестят парите за видеокамера. Най-интересното от възможностите на Hewlett Packard PhotoSmart новите модели – високи резолюции на снимане, голям екран, високо качество на видеото, VGA резолюция 640 на 480, заснемане до 24 кадра в секунда, което е подходящо за гледане на телевизор. Прави впечатление лекотата за управление на иначе сложните уреди. Добре замислени менюта, удобно разположени бутони. PhotoSmart R727 и 927 разполагат с функциите на Real Life технология, която позволява автоматични настройки при заснемане в различни условия. Панорамно залепване на до 5 снимки, което позволява да се направят снимки с голям диапазон. Над 20 цифрови ефекта, които могат да се приложат още в фотоапарата, без да се налага да източвате снимките на компютър. И апаратите са доста комуникативни, могат да изпращат снимките директно към принтер, без да се налага да ползвате компютър. В сряда Мост Компютър поканиха журналисти и партньори, за да чуят представяне на последните достижения при процесорите на AMD. Господин Райнхард Фабриц, регионален маркетинг менеджер за Източна Европа, се опита с увлекателна презентация да убеди гостите, че при AMD всичко е наред. Но това съвсем не е така. Очакванията са новите им процесори от серията за сокет AM2 да са бавни. Освен това, в някои ценови категории, вероятно поради недостиг на средства, например в ниския клас, процесорите на AMD са по-скъпи от тези на главния им конкурент Intel. През тази седмица Fujitsu Computer представиха 200 ГБ твърди дискове за преносими компютри. Те имат Serial ATA интерфейс и бързина на въртене 4200 оборота в минута. Това са най-големите като обем, но не най-малките като размер хард дискове. Такива се произвеждат от Hitachi, серията MicroDrive, която има 6 или 8 ГБ вместимост, но и те не са най-малките дискове в света. През 2004 година Toshiba представиха своя модел с 2 или 4 ГБ информация с размера на монета или 0,85 инча. Новата платформа Ultra Mobile PC, представена на Cebit през 2006 година, със сигурност ще придобие огромна популярност. Свое решение предложи компанията Таблет Киоск. Тя подготви модела EOV7110 с 7-инчов сензорен екран на базата на процесор VIA C7N Nano. Компютърът е с DDR2 памет и с твърд диск големина 60 ГБ. Стойността на малките, но много приятни компютърчета ще бъде между 525 и 1425 долара, в зависимост от конфигурацията. Внимавайте, когато пиете. Тази банална реплика звучи съвременно в американските университети, където празнували се купонът е здрав. Обаче има опасност после колежките да се видят в интернет.
Кой го е грижа, че сред гостите на партито се разхожда някой с камера? Може това да е някой от собствениците на порнографски сайтове, специално насочени към показване на кадри от студентски партита. Така че умната, когато пиете и когато празнувате. Днес стъпка по стъпка ще ви покажа как да си добавите DVD записвачка към компютъра. Това е наложително предвид огромните обеми, които сваляме от интернет. Снимки, филми, това, което сами заснемаме, това, което правим като музика, като графични проекти и така нататък. Изобщо мястото не стига. Затова се налага старата CD записвачка, ако изобщо имаме такава, да отстъпи място на DVD записвачка, по възможност двуслойна. Всъщност вече на пазара няма други. Операцията е с средна сложност. Има няколко дребни детайла, върху които ще ви обърна внимание. Започваме с свалянето на капака. Това е кабела за данните, нарича се интерфейсен кабел и тя се захранва електрически от някои от тези кабели, които стърчат от захранването. Ето виждате хард диска, който е захранен с интерфейсен кабел и с захранващ кабел. За да отворим място за нашата записвачка, трябва да свалим някои от тези декоративни капачета. Във вашия случай може и да имате вече CD устройство. Вие ще прецените дали да си го оставите, за да имате две, или го сваляте и го изхвърляте, защото може би вече е повредено. Ето как добавяме записвачката. Тук в тези отвори навиваме закрепващите винтове. Хубаво и от другата страна, като майсторите казват, че CD устройствата и хард дисковете се закрепват не с 4 винта, както е предвидено в кутията, а с 3, за да се избегне опасността при недобър монтаж на кутията да се получи усукване. Така че 2 винта тук и един оттатък ще свършат работа. Ето сега стигаме до момента, в който захранваме устройството с електричество. Ще го извадя, за да ви покажа по-нагледно. Електрическо захранване, данни, джъмпер. Това са трите елемента, върху които трябва да спрем вниманието си. Тук е лесно. Закачаме захранването и забравяме. Няма опасност да объркаме, да обърнем. Става само по един начин и той е правилният. Интерфейсният кабел също не е особено сложен. Синята част се закача на дънната платка, сивичката част влиза в CD устройството. Ето един от тънките моменти, че ако имаме вече някакъв хард диск, обикновено кабела позволява да се закачат две устройства. Едно, две. Главно, подчинено. Master, Slave. В нашия случай аз ще закача с отделен кабел CD устройството. Това е по този начин му осигуряваме по-бърза работа. И така. Осигурихме и данните. Много е важно зъбчето, това зъбче да влезе в този шлиц тук. Отново това елиминира опасността от погрешно свързване на кабела. Третата стъпка е да се уверим дали този джъмпер е на правилната позиция. Когато устройството е като мастер, тогава джъмпера стои на позицията М, мастер. Тук има буквички CSM. Когато устройството е закачено с друго, тогава може да се наложи да преместим джъмпера на средно положение Slave. Има и трети вариант, наречен Cable Select, затова е отбеляза с буквичката си, при която разположението на кабела определя как ще работи това устройство. Препоръчвам ви по възможност записвачката да бъде Master, за да може да получава приоритет при обмяната на данни с компютъра
Иначе рискувате да, особено при запис на DVD, да има пресичания, които съвременните технологии избягват, преодоляват, но все пак е за предпочитане, уверявам ви, записвачката да е мастър. След като я закачихме, свързахме я с кабела за данни и се уверихме, че настройката на джемперите е правилна, остава да я монтираме. Ето сега вече ще го направя по начина, по който вие ще го направите вкъщи. Да не забравите да инсталирате програма за запис на CD и DVD. Тя обикновено идва с записвачката, или е изцяло безплатна, или с някакъв пробен изпитателен срок. Другата забележка, която държа да отправя, е, че DVD записвачките могат да записват и CD, и освен това, в днешно време е за предпочитане да изберете записвачка с функцията Widescribe, която позволява надписване на дисковете и от горната страна. Например, снимки от морето лято 2006 година. Тази функция вече на практика не се отразява на цената, но ще ви улесни при подреждането на вашите дискове. Успех! Здравейте, казвам се Коян Божилов и имам проблем с своя лаптоп. Не мога да пиша хубаво на кирилица, понеже function бутона на моя лаптоп не работи както трябва. Гледах предаването Микрофон и мишка и видях, че там имат специалист, който помага на хората с проблеми по компютрите си да ги оправят. Надявам се да могат да оправят и моя. Аз се свързах с тези хора и съм поканил Тони, специалиста на предаването, да ми помогне. Ако успее да ми оправи компютър, ще му бъда много задължен. Заповядай. Ето това е нашия пациент, моя лаптоп. Седи да ти кажа какъв е проблема с него. Така. Проблема е с function бутона и клавиатурата. Значи, когато не държа бутона натиснат, ето на тези бутони U и O излизат цифричките. Все едно е натиснат този бутон. Така, а това е само с този блок, да. Не и с останалите Да, не, с останалите бутони няма проблем. Единственото е това. Значи, за да мога да пиша нормално, примерно в ICQ или ако трябва да пиша някакви текстове, трябва да държа бутона function натиснат. Което много ме тормози, ако може да се прави. Значи проблема се появи още от началото или... Не, в началото не беше така. Не знам какво точно се получи, за да излезе. Но... Че вероятно може да е софтуерен проблем. Нещо, което се е инсталирало и е променило настройките. Мислих си да не е някакво объркване на драйвера на клавиатурата. Също е възможно. Търсих някакви неща, обаче не можа да се справя сам. Това е софтуер за настройка на функционални бутони, но това е за мултимедийните функции. За тези горе тук. Да. Бързи бутончета. Да. Така, да погледнем за драйвера. Ще
да го сменим с стандартен. Windows. Да. Ако проблемът е от него, трябва да се прави. Сега допълнително ще заредим в Safe Mode с F8 зареждане, за да изключим възможността да е някакъв допълнителен софтуер, който инсталираме. При Safe Mode се зареждат минимално количество драйвери и никакви допълнителни приложения. И ако в някаква програма проблема, значи под Safe Mode не би трябвало да се прави. И трябва да си работи нормално клавиатурата. Стартираме нов път, за да проверим дали всичко е наред. Същия проблем. Значи изключваме драйвера за клавиатурата или някое допълнително приложение. Така. Значи е по-сериозен проблем. Ами възможно и да е хардуерен проблема. Ще опитаме да заредим Linux от LiveCD дистрибуция, за да проверим дали и там ще присъства този проблем. Ако и там присъства, вече може да е нещо хардуерно. Така, да опитаме сега. Ето ги, наред са EU. Под Linux работи, т.е. проблема със сигурност не е хардуерен. Добре, това ме успокоява. Няма да се сменя клавиатура. Може би ще се наложи да се преинсталира Windows. Аз съм ти много благодарен. Открихме проблема, открихме и разрешението му. И там трябва да се действаме. Да. Здравейте! Днес реших да не ви занимавам с нови идеи. Няма да се рова в нета, да ви карам да играете нещо ново, въпреки че не се заслужава дали все още е добро. Не се знае изобщо дали е добро. Крайна сметка от демо версиите, кой какво разбира. Няма да се рова в мрежата, търсейки нови предложения. Реших да се върна малко назад във времето и да отдам почет на едно заглавие, което ме е карало да седа пред компютъра и да се наслаждавам на алтернативната му разкошна реалност, която ме вкарва. Светът на Lineage 2 се състои от голям континент, съседен до него остров и далечната тъмна и тайнствена земя Елмор. Някога Аден и Елмор са били във война. И така, разхождайки се по картата, аз непрекъснато откривам нови светове и земи и неща, които все още има да видя, но един ден стигнах до границата с Елмор. Въпреки че има примирие, на играчите трудно ще им се отдаде възможност да си вземат пас, така да се каже, да преминат тази граница. Аз специално не успях. Все още нямах късмета да си пусна оригиналния сървър, тъй като е платен. Това, което успях да видя, все пак не може да се сравни с това, което може да видите в оригиналния сървър. Значи, за геймплея на играта. Общо взето в стартовите градове на всеки един герой има абсолютно всичко, което се нуждаете за пълното ви развитие. Оръжия, брони, айтеми, магазини и училища са под път и над път, където се обърнете, съвсем спокойно може да си научите някой нов скил, дигайки някой друг левел. И общо взето, ако вече инвентара ви не може да побира, има съответните хранилища за складови бази. Интересното е факта, че всеки един герой, в зависимост от своята сила и ниво на развитие, т.е. така наречения левел, може да носи освен определен брой предмети,
и точната и тежест, освен количество. И в зависимост от това, от левела на героя, може да носите все повече и повече, но е хубаво да не прекалявате, защото идва един момент, в който злия варварин се превръща в товарно магаренце в едно муле и започва едва да се тътри по пътищата. И съответно злите сили ви догонват и ви остават там, където ви набарат. Между другото, пропуснах да спомена и едно нещо. Звуците в играта са просто адски реални. И много добър фон към нея. Страхотно допълнение също е и музиката към играта, която наистина много напомня саундтрака на Властелина на пръстените. Самият звук е така направен, че съвсем спокойно може да си отворите папка Sounds и да си я слушате на Winamp, които са с много добро качество, между другото. Аз съм Огнян Кьосовски, управител и тон режисьор в Графити студио. Има много хора, които смятат, че компютъра може абсолютно всичко. Вярно е, че са много малко невъзможните неща, но понякога музикантите смятат, че той може да им изпее парчето или да го изсвири, което е практически невъзможно. Ето последното, което от вчера ми идва на ума е, че с Васко Кръпката в момента работим албум и тъй като има лек фонетичен дефект в говора, както повечето българи, може би, и аз включително, не може да произнася буквата Л, докато пее. И се заинтересува дали случайно компютъра не може да оправи Л-то да стане Л. Има някои неща, които не стават. Както на повечето места и повечето компютри в България използвам Windows XP Professional. Не е най-доброто, но е най-достъпното и поддържа и работи с останалите софтуери, които използваме. Предимно музикален софтуер, както е ясно, защото това ми е работата. Ориентирани сме предимно към продуктите на фирмата Steinberg. Тракването и смесванията ги правим с Cubase SX3 на Steinberg. Хардуерната ни платформа е базирана на Pentium 4 с 2,5 ГГц процесор все още. Доверили сме се на RAM без паметта, защото за момента това е просто най-доброто, нищо, че DDR2-ките да дават много добри показатели и много по-ниски цени, но RAM бъс е най-стабилната и най-бързата памет, която аз поне до момента съм използвал. При нас се записва предимно жива музика, като започнем от рок, денс, инструментална музика много. Правили сме оперетни проекти, класическа музика. Няма лесен стил за записване, няма такъв стил, който да кажеш, че просто пускаш и парчето е готово. След като натиснеш копчето за запис, нещата не стават от само себе си. Много хора си мислят, че компютрите могат абсолютно всичко. Слава Богу, че ги има, за да може да помагаме и на себе си, пък и на музикантите да реализират нещата по възможно най-добрия начин, но компютъра не свири. Техниката помага, но техниката не определя. Ако в едно парче няма
емоцията на изпълнителя, на автора, тогава това си е просто мъртвороден проект, според мене. Ако ще да се направи с тонове техника, с гигабайти софтуер, и просто нещата няма да се получат. Уважаеми зрители, всяка седмица в Микрофон и мишка ще теглим по някоя хубава награда. Този път тя е мултифункционално устройство, за което предния път ви попитахме каква е разделителната способност при печат. Дадохте ни много отговори. Всички, които се представиха добре с верни отговори, са в този списък, а верният отговор е 4800 dpi при цветен печат. Някои даже са забравили да си напишат имената. Толкова са бързали да се включат в това състезание. Как ще изтеглим победителят? Всеки един е номериран с числа от 1 до 11. Отиваме на адрес random.org, където сме задали, че искаме едно число в диапазона от 1 до 11. И сега не ми остава нищо друго, освен да кликна, че искам да получа числото. 8 номер печели първата награда на Микрофон и мишка. Да видим кой е той. 8 номер е Георги Долапчиев. Мисля, че е от Бургас. Честито и очаквайте награди и следващата седмица. Ако искате и вие да се докоснете до магията на Lexmark P4350, отговорете правилно на въпроса. Каква е скоростта на модела при цветно принтиране? Отговорите си изпращайте на имейл адрес micmails@mail.bg. Забрах въпроса. Това куче се казва бъг, което значи компютърна грешка. Ако имате такъв бъг в къщи, е голяма радост. Ако го имате в компютъра си обаче, ще имате неприятности. Затова и другата събота ни гледайте, когато в Микрофон и мишка пак ще ви помагаме да се оправяте с бъговете.